Тук трябва да сме много бдителни и много внимателни. Скалите са мокри, плъзгат се задължително с удобни обувки. Ето тук ще ви покажа и долната част на водопада. Ще ви дам и малко разяснения и обяснения. Ето виждате, ще се опитам тук да мина малко вдясно. Опасно и у скалите. Ето виждате леко откъде се спуска водопада. След малко ще слезнем долу и оттам ще разгледаме. Ето от тук само ще ви покажа пътя, откъде можем да слезем долу. Ето. От тук надолу ще се спускам по тези скали. Ето от тук и вие сте вече долу. Но много трябва да бъдете внимателни. Вече сме долу, сигурно и безопасно. Без инциденти слезнахме долу. Надявам се да можете да чуете и моя глас, защото тук водопада наистина доста е обилно и доста е шумно. Ето от тук ще ви покажа. Ето от тук слезнахме. Тази пътечка и тук ни е водопада. Надявам се всеки от вас, когато реши да дойде тук, да се съобрази с атмосферните условия, за да може да хване по този начин този красив водопад. Слезнах тук под площадката, за да мога да обхвана и цялата площадка, за да може да видите тази красота. Мисля, че нямам вече какво друго да кажа от тук. Вече сме в колата и се връщаме. Ето тук пак стигнахме до езерото и от тук завиваме надясно и влизаме в селото. Тук надолу се спускаме долу около километър някъде. И спираме край на селото на паркинга. Ето тук, на този паркинг, ще паркираме и от тук надолу вече поемаме пак пеша към водопад Марв. Тук някъде, ето този път ще паркираме. Паркирали вече, от тук надолу поемаме по този път. Стигаме долу до поляните. Ето по този път идвате и от тук минавате и така надолу по поляните продължаваме. Ето не се отклонявате по този път, по полянката, който има. Така лек горски път и това ще ви отведе към Боровата гора. Там продължавате по пътя. Ето така продължаваме и от тук надолу така по този път ще навлезем в гората вече. И искам да ви покажа каква красота наоколо. Преди малко, когато бях в Герме Бунар, ви споменах, че почина леко да вали, но това отмина. Гледаме, че е облачно пак, но не смятам, че ще завали. Но каквото е, ние сме тръгнали и ще стигнем до където е. А от тук може да видите и пак острата скала над село Устрен. Ние продължаваме по пътя и не се отклоняваме от този път. Ето това ви е пътя за водопад Марв.
Тук имате един дъб и това ви е пътя и хващате от тук надолу. Тук малко да ви покажа пътя, гората. Продължаваме. На места виждаме доста вода се е насъбрала. От тук леко поемаме надясно. Ще видите и стълкичките и тук връзките, които са навързани. Ето точно тук пътят ни води до водопад Марв. Имаме може би още около 10 или 15 минути. Не се отклонявайте, придържайте се към пътя. Тук покрай пътя някои от вас са направили място за почивка. Това е за навръщане. Когато изкачите ето тази част на пътя, е добре да си отпочинете тук малко. Ето от тук може и да заобиколите или от тук да се спуснете, но с малък така подскок. Продължавате надолу до рекичката. Ето тук вече виждате реката, която трябва да прескочим. Това е реката, която води до водопад Марв. И има още една, която се влива в тази. Тук е на 1 минутка. Сега ще видим как ще минем другия край. Готови сме. Минахме без происшествия. Сега продължаваме от тук нататък. Още една табела тук. Пазете природата. Ето тук следващата рекичка, която се влива в същата река, която води до водопад Марв. И тук има още едно патче, това да не ви подлъже, че е водопад Марв. Това не е водопад Марв. Може би на някой им се струва, че това е водопад, ама това не е водопад Марв. Тук прескачаме рекичката и продължаваме. Продължаваме, не сме се отклонили от пътя. Тук вече сме на няколко стоти метра от водопад Марв. Тук покрай пътя, както наблюдавате, доста стръмничко. Може би пропастта е около 25-30 метра. Реката тече долу. Ако сте с деца и трябва да бъдете много внимателни с тях. Просто не ги оставяте без надзор. Ето тук вие сте на височината на върховете на дърветата. Голяма пропаст. Бъдете бдителни и внимателни тук. Това всичко е невероятно тук. И една чешма, която вече не тече. Сега тук вече сме почти на водопада. Гледам, че има много вода. Единият път е от тук. Има две места, по които може да минете и да слезнете до водопада. Ето, единият път е от тук, по който минаваме. И както гледам, има много вода, която ние няма да можем да я прекосим без ботуши,
или трябва да сме боси. От тук надолу слизате, имаме малко стръмничко по скалите и леко слизате и минавате от другия край. И продължавате, тясна пътечка има и оттам ъгъла има едно леко завойче спускане и се спускате долу от водопада. Но аз от тук се връщам и ще гледам да използвам другия път да мога да слезна. Защото не ми се вярва, че мога да прескоча тази вода. Доста вода има. Може би съм идвал така един-два пъти в така обилна вода. Ето тук леко продължаваме. Ще се опитам да ви покажа целият път, откъдето ще мина, за да може лесно да се ориентирате. Ето тук. Малко има паднали дървета, не отивате към там. Гледайте от тук някъде да се спуснете. Няма да е много лесно, но ще се опитам да се спусна. Бъдете внимателни. Добре е да бъдете добре оборудвани с хубави обувки, които могат да се залепят, да се прихванат на земята. Слизам долу и ще видим какво ще е. Вече съм долу. Много вода има. Тук е невероятно. Много рядко пъти ми се е случвало да идвам в такава вода. Тези обилни валежи, просто мисля, че това ще издържи до края на месец юни. Очакват се още валежи, вече е време за водопади. Ще се опитам да направя няколко снимки и в последствие надявам се да споделя и тези снимки, но водата ми се вижда още малко мътна. Тази мътна вода как ще се отрази за снимките, ще видим, но това е нещо уникално. Трябва да дойдете, да видите и да преживеете тази красота. Но не мисля, че ще имам възможност да мина другата страна на водопада. От тук ще си направя снимките и ще се върна. Просто няма как да пресека тази вода. Наистина, когато идвате тук след обилни валежи, ако сте с деца, бъдете внимателни. Връщаме се от водопад Морв. Вече сме на поляните под селото. Виждате тази прекрасна природа. Отиваме към колата и след това ще продължим към крепост Устра. Смятам, че сме добре и с времето. Да видим как ще ни навалили или не. Продължаваме и ще видим.